Добро утро! Време е да ви запозная с Марийка Райкова, която ще ни направи типична местна тестена питка. Но какво е по-точно, ще ни каже самата тя. Добро утро и на теб! На вас. Добро. Много е красиво тук в Близнаци. Много е хубаво. Много... Слава Богу, няма комари сега на камчия да ни хапят. Няма още комари, още ни пече много. Добре е, тук е винаги хладно. Сега, като начало, лъжичка оцет. А след начало да кажем и какво правим. Защото аз споменах, че е типично изделие. Да, правим близнашка пита. Слагам 2 лъжици към 1 килограм олио, 1 лъжица оцет. А защо го слагаш този оцет? Ами по-меко става тестото, по-пръхкаво. Слагам 1 лъжичка сол. Слагам и яйца. Но понеже ще замесим по-малко, ще сложа 2. Аз когато слагам 3. Това е питка, която е запомнена от баби, от майки и се казва Катина пита. И затова, защото се прави на няколко пластови, после се увива и ето. Както виждаме, вече наливаш и водичка, докато си говорим. Да. Хуртуваме, водичката. иначе казано, на народен език. Да. Нали? Ами то без хуртуване не става нищо. Ти си известна личност, да не кажа най-известната тук. Е кмет. 2 мандата. Да, бях, наистина. Кои години? Ами от 72 до 79, като бях млада. Замесваме тестото и предполагам после ще го оставим да се... Да втасва. Тестото втаса. Разделихме го на 4 топки. Сега ще го разточим и ще го приготвим за тавата, пак да втаса. Да, като го наредим, предполагам. Да, като го наредим, като го разточим сега и ще го наредим в тавата и ще го оставим да втаса пак. И тогава ще се намажа отгоре с жълтък малко и ще се... А Катината пита за делничната трапеза ли е? Ами обикновено за гости, пък и правим се и за делнична трапеза. Разточихме ги вече. Нали? Да. Питките ще сложим на всяка кора мазнина. Която е? Която е или мас и олио, по-хубаво е да е смесено, или маргарин, масло или и олио. Понеже каза мас и олио, какво ти е отношението към този оспорван от медицината продукт? Към маста ли? Да. Например, аз ще кажа, че ние сме яли само мас и лятото на жътва. И не сме умряли до сега. На времето обаче прасета си ги хранихме вкъщи с царевица и с жито. Винаги сме имали мас и сме правили по колко буркана. И съм готвила цяла зима с мас, и съм пържила с мас, и всичко с мас. И питки, и баници, и всичко. Тогава къде се крие проблема? И децата филийки намазани с мас, вървят, ядат и много хубаво. Крие се проблема, не знам сега, като мисля, че си внушаваме нещо младежта, не ние. Младите си внушават, че има холестерол, като има мас. Виждате, че на колко години няма. Опитът, да. Казваш и на жътва лятно време. Плодородна ли ви е земята? Да. Какви зеленчуци виреят? Повече тук сме земеделци. Всичко. Царевица, слънчоглед, всичко се има. Лозя. Имаше овощни градини хубави. Обаче ги изкорениха накрая, какво им бречиха. Иначе какво имаше в овощните градини? Какви култури? Имаше праскови, имаше ябълки, имаше кайсии. Всичко става, значи? Всичко става. Разбирам вече какво визираш под пита на катове, откъдето идва името. 3-4 ката. 4. Да, 4. Искаш 6. И после ще ги... 4 мисля, че е достатъчно. Ако направим 6, може пък да се уморим много. Така че с 4 ще... Аз с тази дебелата точилка не мога да точа, не съм свикнала и не можа. Пак се справяме. Майстора си е майстор. С каквато и да е точилка, като няма точилка и бирната бутилка върши работа. Да. Нали? Не, тя можеш и да я дърпаш. Баницата. Да. Питата. Защо казвам да баница? Сложим мазнинка и Аз ще направя... Да сложим в... Само така малко разместване. И сега завиваш на рулце ли? Да. Сега ще я завия. Цялото ли да изсипя или... Не можеш да го изсипеш. Нека цялото да бъде. Къде да го правим? То не става да го прибираш, защото е малко. Значи
Разбрахме за мазнината. И сега завиваш. Така я завиваш. Аз ако преча, кажи, няма да се обидя. Не пречи никой. Опитвам се просто нещо да съдействам. Не ме свърта на едно място понякога. Си свикнал да стоиш и да гледаш. Свикнал си да работиш. Да. Сега ще трябва да втаса вече и ще намажеш с жълтък отгоре. Като втаса? Само жълтък, да, и слагаш да се пече. Колко време? Тя... Катина пита. 1 кг брашно, 1 кг краве сирене, 2-3 яйца, 125 грама разтопено масло или мас и орио, 1 супена лъжица оцет, 2 супени лъжици орио, 1 чайна лъжица сол. В дълбок съд изсипваме брашното. Правим кладенче по средата, където поставяме оцета, олиото, солта и 2 от яйцата. Разбъркваме, като постепенно поливаме с около 400 мл вода. Замесваме тесто, оставяме го да втаса. Разделяме го на 4 топки, като разточваме всяка една от тях с големината на тавата за печене. Поливаме първата кора с малко от мазнината. Натрушаваме отгоре част от сиренето. Редуваме кора, мазнина, сирене до изчерпване на продуктите. Завиваме на руло, усукваме и завиваме като охлюв. Разстиламе питата на дъното на намазнена тава. Оставяме отново да втаса, намазваме с яйчен жълтък и печем в силно загрята фурна за около 30-35 минути.